Здравейте. Чувствам се като на изпит. Хем се знам материала, хем не знам какво ще излезе накрая. Този въпрос, който виждате на екрана, задавам на младите хора, с които работя, може би около 3-4 месеца. Той се базира на моя опит и на моите наблюдения в близо 30 години от моето развитие, от ученическата скамейка до в момента управител на една компания с 1300 човека. Да започнем от там, че когато аз бях студент, държавата беше изключително фокусирана да създаде от нас така наречените широки специалисти, т.е. всеки да разбира от всичко. И аз като софтуер инженер, или тогава не наричаха програмистчетата, всъщност съм учила един семестър химия, един семестър металознание и дори сега мога да смятам зъбни колелета и червячни механизми, както за древни устройства като механични часовници, така и за скоростна кутия на автомобил. До момента, може би около 30 години след завършването ми, все още не съм намерила зъбно колело в компютър, но не се знае, изкуствен интелект и всичко друго може да ни изненада. По времето, когато търсих моя път и как да се развивам, хвърлях вината върху това, че не успявам да намеря точната си посока и фокус като работник, върху точно това широко специализиране, което получихме в горния курс на гимназията и в университета. И затова с голямо удоволствие посрещнах смяната на политиката на държавата и на образованието да сформираме в университетите така наречените тесни специалисти. Много се зарадвах, защото знаете много добре, не дай се Боже, ако влезете в съда, искате да ви защитава криминален адвокат, а не просто някакъв адвокат. Дали за лекари да не говорим, за учители, специализирани в това или друго. Т.е. за мен специализацията е полезна, защото един човек може да бъде истински професионалист, само когато се фокусира върху съответната област. Разбира се, не изключвам и други знания, защото те са полезни, но в едно той не трябва да бъде най-добър. Точно по същото време, 12 години след като започнах работа, започнах да се катеря в кариерата на менеджмента, като започнах с екипи от 6 човека и около 20 години така постепенно дораснах до 1300 човека служители, които са под моя отговорност. За добро или за лошо, във всички отдели, в които съм работила, във всички компании, ние сме били винаги, първият избор за работодател. В повечето от случаите, младите хора, между 40 и 60% започват като първа работа при нас. И за мен това беше лична отговорност, защото първият работодател всъщност дава, както наричам, тон за песен. От тук нататък, всяка една кариера и всяко едно развитие на този човек, защото ще бъде сравнявано с първия работодател, ние го научаваме на трудова дисциплина, ние ги научаваме как да се развиват, какви са им възможностите и така нататък, точно в работния процес. Това, което обаче се случи, е, че така наречените тесни специалисти идват при нас, но те бяха в същото състояние, в което аз излязох от университета като широк специалист. Не знаех на кое да поема. Имат някакви тунелни виждания, се носа в тунел, аз трябва тук да печеля пари, аз трябва да имам влияние и това е. Не говорим за някаква изграден път в техните представи, къде искат да отидат и какво да постигнат в своя живот. И като работодател, и като човек, който приема лично нещата, защото работата за мен е личен проблем, аз давам 8 часа на ден на нея, средно, т.е. част от живота ми минава там. Реших, че трябва да взема нещата в ръце, запретнах ръка и казах, след като това, което получавам работодатели, не е с необходимия заряд, нека да вляза аз като в организациите там, където се помагат на младите хора, за да може да помогнем тези деца, съжалявам, че ги наричам деца, или в този период те са все още деца, да израснат уверени млади хора, които да имат добър хоризонт за развитие и по-бързо да се ориентират в кариерното си развитие. Някои хора ми казаха, че една птичка пролет не прави. Аз им казах, тъй като да гледате на птиченце ли ви приличам, аз съм поне 100 птички. Така че
нали, ще имам стократен ефект. Присъединих се към всякакви организации, които работят, даряват, хората даряват там своето свободно време за предприемачество. И всъщност открих, че не съм сама. Даже тук в публиката има още един ментор, с който ще работим тази година. Това, което открих, ме изненада. Децата са изключително креативни. Имат страхотни идеи. Те не се притесняват да поемат рискове. Имат страхотна визия какво искат да постигнат за всякото бъдеще. И въпрос тук, който се зададах, къде се къса връзката? Защо в 8, 9, 10 клас те са пълни с живот и с амбиция, на 22-23 години са вкарани в един тунел и знаят само едно – пари и влияние. Направих мое проучване. Последните 3 години се занимавах точно с това. Около 5000 души съм обхванала във всякакви въпросници. Около 100 души съм интервюирала, защото за мен е много важна причината. И естествено, както и преговорящите, започнах от образованието. Но нека първо да ви представя какви факти открих. 76% от хората, които интервюирах, 5000 човека, са вярвали в един или друг момент от живота си, че могат да станат каквото поискат. 60% от тях, 59,2, близо 60, сами са избрали какво да учат в университет. Но 55% от тях, ако могат да се върнат, биха избрали друга специалност. Тоест, първоначалният им избор не е бил много коректен. От друга страна, само 20% заработят в момента детската си мечта и близо 40% в момента или са работили, или работят това, което са завършили. На фона на 76%, които са мечтали и са били убедени, че могат да станат това, което поисках, зададах въпроса, удовлетворени ли сте от работата си сега, без да е свързано с заплащането. Резултатът, който получих, е този. Служителите, които имат до 10 години опит, само 28% от тях са удовлетворени на емоционално ниво от работата си. Рязко се променят нещата при хората, които имат 13 и повече години опит. В интервала от 10 до 13 години разликата, няма разлика, точно 50-50, затова не съм го включил в своето изследване. И както казах, върнах се исторически да подходим върху нещата. При децата и при хората, които съм изследвала, 76% са знали, че могат да станат това, което поискат. При децата 100% могат да отговорят какво искат да станат. Знаете много добре, имате деца, искам да стана доктор, искам да стана това, исках да стана тапетаджия. Човек, който лепи тапети. Защото, отговорът на въпроса, защото ми дава удовлетворение, хората ще имат хубави къщи, когато аз им лепя тапетите, както до децата ще лекуват, ще учат и така нататък. За съжаление, не станах тапетаджия, защото такава професия вече няма. Всички се научиха да се лепят сами тапетите. В четвърти клас вече започва да идва натиска на оценките. Тук виждаме, че една трета от децата вече не са сигурни от това какво искат да станат. А отговорът защо искат да станат това, вече е колеблив. Те почти са забравили. Те нямат същата мотивация, която са имали, когато са били деца. В седми клас става, знаете много добре, страшно. Но страшното е, че въпросът какво искаш да станеш се променя в къде искаш да учиш. Или къде. Тук вече се сменя фокуса на самото дете. То не търси удовлетворение какво да извърши, как да го извърши, а в коя гимназия да влезе, за да има повече възможности за избор. Жалкото е, че 70% от децата в тая възраст имат поне две извънкласни занимания и те не са свързани с кандидатстването по български и математика. Имах около 15% от отговорите имат над 4 извънкласни занимания. Тоест, родителите и децата се искат да отворят хоризонта, за да имат повече възможности. В 10-12 клас изведнъж става
До сега съм ти давали възможности за развитие. Десети клас е звън, какво реши, къде ще учиш, какво ще правиш. Тоест натискът на обществото и предразсъдъците, които ги заобикалят, започват да ги притискат и започват да ги в рамки. И тези рамки са в кой университет? И отговорът е, защото е престижно. Или защото ще имам по-добър хоризонт за развитие. Жалкото се случва в университета, където този хоризонт се вкарва в още по-малко рамки и накрая излизаме от университета. От една страна сме ние. Натиска, който имаме, трябва да се намериш сериозна работа. Нали? До сега се учил, ти затова се учил. Знаете много добре и смятам, че някои от вас са чували нещата. И съответно, компаниите от другата страна, които искат опит, търсят друг профил и всички други неща, които, вярвам, сте чували, когато сте кандидатствали за работа. И тук нашия новоизлюбил студент, завършил, иска да работи и да гради кариера, се озовава в един тунел, в който само се блъска главата и се чуди на къде да поеме. И точно тогава много от хората се задават въпроса What is the future? Какво е бъдещето? До тук учих, трупах сертификати, правих каквото и трябва, за да имам висок хоризонт, обаче нямам такъв. В общия случай се хваща на работа, защото трябва да изкарвам пари, не ме удовлетворява, но трябва да работя и чакам заветната обява. Ако се върнем към фактите и това, което ви изнесах по-рано, разликата, първо може, искам да видите, че те и 6% са вярвали, че, станат, че могат да станат каквото поискат и 72% са удовлетворени от работата си след 13-та година от работния стаж. Едно съвпадение, което ми направи впечатление, макар че естествено цифрите не са точни, затова си поиграх, интервюрах доста хора от групите, за да разбера разликата. И разликата е в две думички. В единия случай се пита къде, а в другия случай се пита какво. Тоест, при думичката къде, в повечето случаи търсим материалния ефект. Това, което ни заобикаля не само като пари, а като за обкръжение, голяма фирма, нали, работя в Microsoft. Може да съм рецепционистка, но обаче работя в Microsoft. Съжалявам за примера, някой дано не се засегне. И хората, които са с над 13 години опит, те са разбрали всъщност, че заплатата е само част от придобивките, които получават на работното си място. Те получават кариерно развитие, те получават възможности да комуникират с много и различни колеги и всъщност те имат удовлетвореността от работата, която изпълняват, независимо дали са били детската им мечта и дали са завършили това като университет. Моята рецепта, как да се избяга от това, виждам в залата много млади хора. Пак казвам, това е моя рецепта. Но смятам, че има доста добър ефект и това учат учениците, с които работя в менторските програми. Първото е, трябва да минете курс по продажби. Не да станете търговец. Не да продавате стоки и телефони или каквото и да е. Но вие трябва да умеете да продавате собствените си възможности. И това можете да го научите само в курсове по продажби. Преди един месец бях в Техническия университет във Варна. Бяхме събрани работодатели да някакви теми дискутираме. Имаше представители на студентския съвет. Един казва, IT фирмите не предлагат много стажове. Добре, ти как го разбра? Имаше едно излучение на фирмите. Аз отидах и попитах, предлагате ли стажове. Те ми попитаха, ама ти всъщност какво можеш? Аз им казах, ми мога програмирам на Python. Те ми казаха, ми не предлагаме стажове. Добре. Как разбраха ти какво можеш? Еми аз съм казал, че мога да програмирам на Python. Хубаво. А те знаят ли, че ти си в студентския съвет? Знаеш ли, че си спечелил трето място по програмиране на този език? Ами не. Добре, защо не им каза? Аз искам да ме взема така какъвто съм. Тя звукам, добре, за първи път ще те попитам, как ще разберат какъв си? Откъде ще те разберат какъв си? Нали трябва да им кажеш,
Ма това е хвалба. Извинявайте, не е хвалба. Когато вие казвате реалността и когато казвате това, което вие можете, това не е хвалба. Това не е реклама. Това е вашата продажба на вашите умения на работодателя. В четвъртък ми се обади, има стаж. Следващото, което трябва задължително да бъде включено в образованието или вие да се го добавите, това са преговорите. И тук не става въпрос за win-win стратегии и как, нали, да накарам другия да приеме моята гледна точка. Не. В преговорите ще се научите да взимате бързи решения. И ако искате да катерите ставлицата на кариерата на менеджмента, да ставате от шеф по-голям шеф, вие трябва да можете да взимате решения. Добрите ръководители, ръководителите на големите компании са такива, освен всичко друго, разбира се, като лични сте кажат, защото могат да вземат решения. А решенията получат, съжалявам да го кажа, в YouTube каналите, където са били как да взема най-доброто решение. Решенията се учат в преговорите, защото в преговорите вие виждате човекът на среща, можете да установите какви са неговите нужди, съответно да напаснете вашите възможности спрямо тези нужди и вече когато имате умения за продажби, да ги продадете. Това е нещо, което съветвам всеки един млад човек да направи. Дали ще ходи на специализирани курсове, дали ще гледа YouTube канали, каквото и да е, но трябва да има умения за преговори. Много добре работа вършат и с родителите. Намерете си ментор. Човек, който е извървял пътя. Посочи онези пътечки, които не се виждат в гората, но които ще ви дадат решението по-бързо. Включете се в различни програми. Менторинг, Ти Инноватор, Junior Achievement, каквото и да е, потърсете, ще ги намерите. В момента в България има над 10 програми, в които ментори доброволно даряват своето свободно време в името на образованието на децата ни. И това е много важно. Последно място, бъдете креативни. Не го казвам да бъдете креативни в работата си. Аз съм сигурна, че всички сте креативни в работата си. Но забравяйте, че трябва да сме креативни и за работата си. Тоест, да бъдем креативни, когато си търсим работа. Или ако искаме да бъдем CEO на Microsoft и чакаме цял живот да излезе обявата търсим шеф на Microsoft, най-вероятно няма да се получи. Но можете, давам ви един пример, да намерите входна вратичка в тази компания. Това е структура на нашата компания. В момента в нея има над 200 позиции от всякакъв характер. Счетоводители, адвокати, хора, които работят с изкуствен интелект, тренери, създаване на партньорства, т.е. селс, всичко, което си поискате. Намерете входната точка и поръснете оттам. Защото всяка една компания държи на собствените си служители и винаги с предимство ще промотира и ще развива собствените си кадри. Рискувайте една година, две, да бъдете на по-ниска позиция, но бъдете постоянни и съм сигурна, че ще израснете. В заключение, задавам въпроса и към вас. В колко тясно място като тесен специалист искате да работите? Не се оставяйте да бъдете в тунел. Намерете онези умения, онези качества, които ще ви дадат възможност да разбиете този тунел и да видите хоризонта. Защото когато видите хоризонта, ще изберете точката, към която ще вървите и ще следвате този път. Останете ли в тунела, там има само тъмнина. Благодаря ви.